аз съм Гери. Мисля, че на всеки от вас поне веднъж се е случвало майка му да му дава съвети. Добре де, имах предвид ежедневно. Въпреки, че съм на 22, моята майка и до ден днешен продължава да ми дава съвети за какво ли не. Макар с времето да съм се убедила, че за много от нещата е права, и до ден днешен, когато реши да ми дава съвет за нещо, информацията просто минава през едното ухо и излиза през другото, без да й обръщам почти никакво внимание. Когато сме деца, приемаме загрижеността и съветите на нашите родители по-скоро като досада или буквално казано пак ли? Тази ситуация съм сигурна, че се е случвала на всяко дете, а и не само, ако не 150 пъти в годината, то със сигурност 360. Габриелке, мани! Да? Къде си тръгнала с този гол кръсма? Навънка е 4 градуса, ти си ми се облекла като чалгаджийка в петък вече. Я веднага да си сложиш пуловер от овче вълна на прабаба ти. Бе, мамо, да не живеем на Северния полюс, луда ли си? И австралопитека се е обличал по-малко от мен и без това погледни ме как изглежда. С тия дрехи някой ще ме вземе за монахиня. За съжаление, майка ми се оказа права. От една седмица съм болна. Заради това тайно крада от запасите с мед. Трябва да бъдем честни, най-прекрасното време да си сложите онзи прекрасен овчи пуловер от прабаба ви е точно след като майка ви е била на родителска среща. И той какво? Верно ли? И къде ходихте после? Ама целунахте ли се? Не може да бъде. Чакай малко. Майка се прибира, после ще ти звънна. Какво има, бе, майка ми? Какво е толкова спешно? Ей, сега в трипшопа видях Леля ти Кинка. Коя? На баби Кеню Масаня, жена му. Та тя ми каза, че тяхната дъщеря работи в някаква фирма и взима 2 бона заплата. Търсили си хора туда да ми обявата да видиш, да кандидатстваш там. Това ли са изискванията? Щом са взели нея, дето на времето беше голяма парясница, ще вземат и мен. Опа! Тук отдолу пише, че искат и владеене на английски език. Че аз там съм пълен бък. Мисля, че много от вас ще се съгласят, че в днешно време училището със сигурност не е такова, каквото го описват по старите дебели учебници или такова, каквото го познават нашите родители. То по-скоро е като кастинг за конкурса Мис Селена. Габриелке, Мари, пак ли си се лепнал на тая преса, бе? Всеки ден висиш на нея. Памук ми излезе на устата да ти обяснявам колко е вредна тя за косата ти. Ове, майка ми, стига се ми дуднала на главата. Знаеш ли как ходят всички в училище? Все едно си имат лични фризьори, аз се става моята перушина като някаква проста селенка. Ще взема да я позаглада малко, че тук съм почнала да хващам сателита в скоро време. Какво да ги правя тия 2 косама на главата ми? Как да изляза с него на среща с този вид? Тая коса прилича на сено, ама то аз съм си виновна. Като не слушах маминка на времето, като ми говореше да не ползвам толкова често тая преса. Когато си дете, а всички знаем, че това понятие за родителите е доста обширно, най-любимата дума на майките е забрана. Мами, имам шестица по химия, оправих си стаята и разходих кучето. Тая работа ми понамирисва на мене. Какво ще искаш? То аз не, че искам нещо, ама... Що ме питаш, може ли да отида на дискотека? Абе, какви дискотеки, бе, какви 5 лева, момиче? На 15 години си още, къде ще ми ходиш? На твоите години дядо ти ме държеше под ключ в къщи. Малка си още, никъде не може да ходиш. Не, честно, правя всичко, каквото искаш. Добро дете съм, а никога нищо не ми даваш и ме третираш като бебе. Нямам търпение да стана на 18 години и се махна от тая смота на къща.
сметки, сметки, пак сметки. Писна ми! Тая заплата за кое е по-напред? Откъде да извада пари за всичко? Искам пак да съм дете. Тогава всичко беше толкова просто и безгрижно. Не мислех откъде да извадя пари за тока или за водата. Просто исках нещо и го получавах. Това бяха някои от ситуациите, в които аз най-често съм попадала. Напишете ми отдолу в коментарите за какво ви мрънкат най-често на вас. А ако сте попадали в някои от тези ситуации, дайте палец нагоре и споделете клипа. Надявам се да сте се забавлявали с това видео, защото то беше един огромен експеримент за мен, за който ме вдъхновиха Стан и Стефи. Линкове към техните канали ще имате отдолу в бокса с информация, така че не забравяйте да ги погледнете, защото правят наистина страшно забавни видеа. В крайна сметка сега от дистанцията на времето разбирам, че майка ми е била права за много от нещата, за които ми е говорил, и аз съм това, което съм в момента, благодарение на нейната подкрепа и съвети, които ми е давал. Имало е ситуации, разбира се, в които не е била права. Може би трябва да направя клип за това. Напишете ми отдолу в коментарите дали искате подобно видео. Не забравяйте все пак, че родителите ни говорят за наше добро и правят всичко в името на това ние да сме добре. И все пак имайте предвид, че те са живели по друго време и са друго поколение и не виждат нещата така, както ги виждаме ние. Ще се радвам да се абонирате за канала ми за още много нови и разнообразни видеа. Под клипа ще намерите линкове към всички мои социални мрежи, а с вас ще се видим съвсем скоро в следващото видео. Чао и целувки от мен!